Здравейте! Днеска се намираме на бившата гара Елена, но днеска не сме тук да разгледаме нея, а ще идем до един изоставен завод, който преди години е произвеждал стъклени продукти, като бутилки, стъклени туклички и много други такива изделия, да го кажем. Заводът е закрит през 2015 година, след много затруднения. Работили са може би около 200 човека и дневното производство е било около 120 000 бутилки дневно. Тази гара свързва град Елена с Горна Оряховица. Съответно, производството се е превозвало от тази гара до Горна Оряховица по тази линия, която е изоставена също много отдавна, мисля, че през 2002 година. На някои места е демонтирана, обрасла е, пътническите влакове са се движили сезонно от април до ноември, само събота и неделя, а през останалото време са се движили само товарни влакове. Така че сега съм приказал за ЖП линията. Време е да посетим завода. Хайде да видим какво е останало от него. Напълно е изтарашен, почти нищо няма останало. Но и сега ще видим дали се заслужава. Ай! Мисля само набързо да скоким вътре в гарата, да видим дали има нещо интересно и отиваме. Пусто от години, няма никакво движение. Писи! Писи, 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 писи! Писи! Писи, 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 писи. Какъв маник! Неочакван посетител. Ууу, какво ми е? Писано! Хай, да не се разсеваме много. Продължаваме. Днес май ще си имам компания. Ужас. Thank you.
Това е останало от гара Елена. Хайде да врем към завода. Ето ви, че пристигнахме. Може би има някой друг с мен. Трябва да внимавам. А не, тая кола е изоставена. Асансьор е наотгоре. Интересно.
Wow. Mam nowe wizytki. Календарчето са слепнали. Колко много шишета. Справки, документи. 2005-та. Всичко се е писало на хартия. Нищо не е било дигитално.
то. Правили са стъклени тухлички. Ха? Ти да видиш. Болнични листи. На хората документите още стоят. Thank you.
Вау!
смърди невясно. Въобще не е здравословно. Това е асансьора. Това бяха прилепи.
Окей, okay, да се махам тук. Отиваме отвън. Забравих една стая, съвсем случайно я видях. Тази с металната решетка. Архива. Нереално. Толкова много документи. Явно са нямали къде да ги прибират. Не знам.